Здравейте! Отново мой Мари Паравани и добре дошли в поредният епизод на Yu-Gi-Oh! Legacy of the Duelist 5Ds кампанията. След уния много бързи псевдо-турбо дуели, които направихме с Юсей, сега скачаме в следващото ниво Duel for Redemption. Чирам с Jack Atlas. Team 5Ds came out victorious. Their next match was against Team Ragnarok and their mighty Acer cards. Three cards that were rumored to rival the power of the gods. Okay. Тия са някакви много грозни. The first duel was between Jack Atlas and Dragon. Dragon? Да, Dragon. Nice. Суперкондуктор Тайрано. Ти рабиш. Acer. Ти не беха ли Nordic Beast-овете, бе? Това ще има. Май беха базираните карти на... Скандинавската митология. Бри Синкрон. Прилично Волтрон, брат. Уоо, Ефект Вейлор, бич! Ще се забавлявам с теб. If you control level 5 of her monsters, you can target one monster with... Окей. Първо име... Очевидно има Red Dragon Archfiend, но вече има и Red Nova Dragon, което е левел 12 синкро човещи, което вече е много така badass, мърфака. Окей. Не мога да бъдем щедно чрез ефекти, значи трябва да защо с битка, има напълно фонд са интересно. Banish, and if you do negate... Окей. Левел 12, което ще рече, че ме вправи скарам Red Dragon Archfiend и после с левел 4 Tuner да го бъфна. Добре, значи... И поправи. Мелиск? Окей. Призоваваме... Power Breaker! И славам край на хода си, защото нямам какво друго да направя в момента. Face Downs! Swords of Revealing Light 2! Найс. Окей, мисля, че е време да изкараме Red Dragon Archfiend! Освен ако той няма някакъв много гнусен капан, с който да ми убие дракона. Надявам се да няма. Това ще видим. Шокън! Няма. Ти да видиш. Окей. Не трябваше да го правя май, но и какво такова. О да, Nordic Beast-вет. Как познах? Как познах? Още, че мечовете май ще ме пребът. Дракона мейс сам ще се унищожи, защото не мога да нападам сега с него. Което... Няма да е много библейско. И да видим дали теорията ми е правилна. Не, окей. Това е. Това натрупа Бати Бакрола. Супер Нимбъл Мега Хемстър. Добре. Как му ефекта? Окей. Оу, Лайтсворм карти? What? Окей. Окей-доки. Това е хубав капан. Оставя. Ендофейзо. Добре, вече няма меч на светлината. И трябва да почна да го пляскам. Флип. Стари фланкър. О, не. Айде, ефект Вейлър. Нагейтваме ефекта и ядеш пишки. Ха-ха-ха, съгдик, бич. Сега ще му набия ебати деймиджа, братче. Добре. Батлфейс, така, първо нападаме и това там. Бич. 2800, хареса ли ти? Хо-хо, ето го!
Red Dragon Archfiend! Nice! Да, това беше добро. Признавам си. Това беше много добро. Окей. Най-вероятно следващия ми ход ще изкарам това лево 4 тюнер и ще го направим на лево 12 синкро. Giant Rats. Знам, що го слагаш в... Така, няма да се плашиш. Окей, готови ли сте? Бри, синкрон! What? Two tuner. Oh, seriously? Окей. Не бях прочел. Значи ми трябва два тюнера. Тоест, левел 3, левел 1 може би. Или 2, левел 2. Окей, това прави нещата малко по-сложни. Окей, унищожаваме тази гадория. И унищожаваме тази гадория. Ето го! Найс! Ти да видиш. И разбира се, се появява още един гигантски плъх, но това не е толкова тотално. За момента. Ще ме пада? Окей. Ху. Аз така и така съм тръгнал, защо да не си изкарам? Още един Red Dragon Archfiend. Мисля, че ще бъде много библейско занимание да изкарам още един. Или поне да се опитам. Ууу, Piercing Damage, бич. Не да яш пишка. Аз само изкарам токени. Окей. Токени ще му набия много, много библейски демидж следващия път. You win! А! Окей. Аз... Тотал изобщо не забелявах колко точки животно. Това беше бързо, лесно, вкусно. Продължаваме в следващия епизод.